прекрасно същество. Толкова се радвам да те усетя и приветствам тук, в съвсем първия епизод на нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти. Аз съм Веселина Живанкина, Mindfulness терапевт, тренер и коуч. И за мен е чест да общувам с теб. Днес, като за първа среща, ще те въведа в рубриката, ще ти представя Mindfulness, какво е това, и ще споделя нещо и за мен. Нека започнем с Mindfulness. Може и вече да си запознат с техниките на Mindfulness, а може и никога да не си чувала за това. Като цяло, Mindfulness много трудно се обяснява. Затова задачата ми днес не е лесна. Тоест, все едно да се опиташ да обясниш какво е това любов. Ами, то е едно чувство, състояние в тялото, в мислите. Ами, трябва да го преживееш, за да го разбереш. Така е и с Mindfulness. За да го разбереш наистина, трябва да го преживееш. И тогава обикновено си казваш нещо такова като: сега разбирам всичките тези древни учения за какво говорят. Е, да, Mindfulness е едно много модерно, древно нещо. Е, как така? Хем модерно, хем древно. Ами, макар Mindfulness да е една модерна, утвърдена, научно изследвана техника, нейните корени тръгват от древни азиатски техники и философии. Самата дума Mindfulness е английска и е превод на думата Сати от староиндийски език Пали, която дума има много нюанси на преводи и тълкования, но в естеството си Сати описва качеството на един буден дух, който е абсолютно ясен и присъствен. В тон с това едно утвърдено определение за модерния Mindfulness на Запад гласи, че Mindfulness е осъзнаването, което се поражда, когато насочим преднамерено нашето внимание към сегашния момент, към това, което преживяваме в сегашния момент, без да съдим и даваме преценка. Значи, Mindfulness е състояние на съзнанието, в което ние сме изцяло присъствени както с тялото си, така и с ума си и духа си. Точно сега, точно тук, точно в този момент и точно такива, каквито сме и какъвто моментът е. Вместо така, както иначе, обикновено прекарваме дните си, а уви понякога и целия живот, да блуждаем с мислите си някъде или чувствата ни да са обвързани с нещо друго, нещо от миналото или нещо в бъдещето. Така че това, което правим главно в Mindfulness, е да наблюдаваме, да присъстваме със съзнанието си в преживяването ни точно такова, каквото е. И този процес далеч не е толкова лесен, колкото звучи, но има много мощни, освобождаващи, трансформиращи, широк смисъл и лечебни въздействия. Но защото в ежедневието си не работим на тези вълни на будно присъствие, това осъзнато будно състояние на ума и духа е нужно да го постигнем. И то се постига с тренирането на Mindfulness практиките, които произлизат от древни будистки техники, но в днешно време се използват на Запад, отделени от будизма, разработени в един широк и разнообразен набор от упражнения за ума, тялото и духа. Има практики с звук, с стоене, с вървене, с сетивата, рефлективни практики, медитативни практики с дъха, тялото, мислите, чувствата и още наистина много. И всеки. Ама наистина всеки може да ги практикува. Няма такова нещо като: а, аз не ставам за това. Вярвай ми, има подходящо упражнение и за теб.
тази рубрика ще споделям с теб най-различни mindfulness практики на различни теми. Някои от тях ще са медитации, други визуализации, някои ще са по-традиционни mindfulness практики. Повечето от тях ще са мои авторски. Ти можеш да се вдъхновяваш, да изпробваш и да наблюдаваш кое работи добре за теб и от какво имаш нужда точно сега. Защото всяко същество и всеки етап от живота носят своята специфичност. Повечето техники и практики ще са съвсем светски и лесно приложими в ежедневието. А за тези, които изискват повече упоритост, умения, постоянство, ще ти давам правилните насоки и нужната информация, за да можеш да се възползваш от прекрасните им въздействия. Но да се върнем към mindfulness. Макар че коренът на тези техники да е в Азия, в днешно време mindfulness набира все по-голяма популярност. Използва се на Запад в медицината, в затвори, в училища, в корпорации, като терапевтичен и коучинг метод и. Една от важните причини, защо медитациите и други mindfulness практики са толкова утвърдени на Запад, са многобройните научни изследвания, които потвърждават научно положителните въздействия от тези практики. Към днешна дата съществуват над 3000 такива международни изследвания, което прави mindfulness една от най-изследваните техники и подпомага значително това нейно утвърждаване. Защото след като много от положителните ефекти на mindfulness са научно доказани в психологически и неврологични изследвания, тези ефекти вече не са мит, не са езотерика, а научно доказано явление. В рубриката ще се допитваме до науката и ще черпим информация от такива изследвания, които показват, например, че при редовно практикуване страхове, тревожност, раздразнение и депресия намаляват, че паметта и концентрацията се подобряват, че развиваме по-бързи реакции. Международни изследвания показват, че медитациите понижават показателите на хроничен стрес. Примерно регулират високото кръвно. Също така медитациите подсилват имунната система, влияят положително на мозъка. И е установено, че хора, които медитират редовно, имат по-удовлетворителни отношения и са по-щастливи и доволни в сравнение с средната стойност на населението. Уау! Като mindfulness терапевт, аз мога да ти потвърдя, че практикувайки mindfulness, ние се опознаваме по-добре. Засилваме или тепърва дори откриваме и развиваме обичта към себе си, уважението към себе си. Забелязваме, че животът ни става по-богат и интересен и че със сигурност не ни създава толкова стрес, колкото без mindfulness. За мен mindfulness на по-дълбоко ниво е също така пътеката към душата ни и умение, което ще става все по-ценно в този бързо променящ се свят. Аз лично разпознах в mindfulness израза на душата си. Като техника, като философия, като нагласа и поглед към живота и към света. Mindfulness се превърна не само в моя професия, но и мисия. Като сертифициран mindfulness терапевт и тренер, мисията ми е да подкрепям хората в създаването на един щастлив и удовлетворителен живот. А в моите авторски програми и лекции обучавам участниците как да използват подкрепящите и лечебни свойства на тези практики в различните сфери от собствения си живот. В отношенията, на работното място, като превенция от хроничен стрес и бърнаут, за повишаване на осъзнатостта и емоционалната компетентност и много други. Желанието ми е и с тази рубрика, а и визията ми е mindfulness да стигне до колкото се може повече хора, за да се възползват от благодатните му въздействия. Защото в този наш модерен свят ние все по-често се чувстваме застрашени,
уязвими, изолирани, тревожни, напрегнати. Съзнанията ни са пълни с объркани, неспиращи потоци на мисли и емоции, които ни контролират, защото живеем на автопилот и се водим по тях. Постоянно ги отреагираме, вместо да ги осъзнаваме. Mindfulness практиките и медитациите ни помагат да се върнем обратно към естественото ни състояние на спокойствие, радост, към насладата на това да живеем и просто да бъдем. Връща ни към радостта на това да сме с настоящето ни преживяване, независимо какво изпитваме и какви са външните обстоятелства. Практикувайки mindfulness се връщаме към вътрешните ни усещания на лекота, мир, непринуденост. Но ела сега по-близо и слушай внимателно със сърцето си, за да ти споделя душата на mindfulness. Практикувайки mindfulness, ние развиваме това умение да усещаме момента и живота в този момент и да позволим той да бъде точно такъв, какъвто е. Вместо да го отхвърляме или да бягаме от него или да се вкопчваме в него. Резултатът от това преживяване е едно усещане за цялостност, пълнота и вътрешна свобода. Но нека се изясним нещо още от сега, от този наш първи епизод. Mindfulness не означава и не се практикува, за да се чувстваш винаги добре и превъзбудено, хепи, а за да те отведе до мястото в теб, където каквото и да изпитваш, каквото и да се случва в живота ти и в света, ти си добре на това място, в теб. Mindfulness те отвежда към естественото ти благо състояние. Благосъстояние, което е винаги в теб прекрасно същество. Ние просто трябва да се върнем към него. А mindfulness може и да е още много неща. Може да е отношение към себе си и към живота, да е път за дълбоко ментално и душевно лечение, да е начин да преоткрием същината си. Може да е път за духовно израстване, път към събуждане и просветление дори. Но не мисля, че човек само с говорене или четене за mindfulness може да придобие реална представа. Mindfulness трябва да се преживее и трябва да се живее, за да бъде разбран. Затова те каня следващите поредици да се срещаме пак, за да преживееш есенцията и практичността на mindfulness. И така, да започнем заедно нашето пътешествие, в което да се вдъхновяваме, да пускаме и трансформираме всичко старо и ненужно. Да се върнем към благосъстояние и цялостност. Да събудим безкрайния извор на обич и съчувствие, който тлее в нас и чака да го освободим. Ще се радвам да се видим в следващия епизод, който ще намерим отговори на въпроса как да създадем една нежна връзка с себе си. Благодаря ти, че сподели този момент с мен. От сърце и душа, Веселина Живанкина.